Вари, вари. Добър ден. Шериф Маринов, документ за проверка. Момчето, план нямате. Къде сте тръгвали? Нещо те поне къси дълги имате ли? Колко дълги? Колко дълги? Сякаш са добре. Ще стигнат ли? Я чакай да видя, я. Нещо малко са, имаме колега, сега Коледа идва, празници. Ръчна имаш ли? Имам, да. Дали този модел да нямат ръчна? Аптечката 16 елемента. 15 мисля, че има. Я дръпни тук, искам да видя да нямаш ръчна. И без глупост.